Мале, тук ще е така офанзива, човек. Сирия направо. Ще покара ли армия? Да. Ако ми се изсипат малко повече армия, ще е зле тук, защото е доста... И аз ще дойда от другата страна, бе, човек. Нали то е идеята? Ако прекусят и вземат Истанбул, аз от едната страна ще трябва да се бият с мен, от другата страна с тебе. Формата с мен е в... с Евил и тебе. В Полша, нали? В Финландия ще се сбият с финландците и шведите ще дойдат и норвежците там. Колкото и дивизии да са, се ще привлекат вниманието им. И ще стане мазал. Това? Това на процеса да си направя батъл план. Което естествено... Ми на пет фронта ще ги бием в момента. Just saying. Иран влезе във война. Също тук, що влезахме в война. Не сме. Иран. Трябва да я цепна. Аз съм ги гарантирал. Не ги я цепвай. Ако някой не искаш да влезеш, не ги я цепвай. Деклайва ми толкова сна, бе? Да. Още един фронт, през който да вляза. Та там просто ти се реши фронта, ако питаш ме. Турците се предадоха. О, да. Петите ми направиха фронт. Турците станаха съветски бастуни. Супер човек. Той е перфектно за мен. Така, стана това, което исках да стане. Може да се апгрейднеш в Кипър летището, между другото. Ще депуе на 200 файтера там. Даже 200 бомбера. Да, в Кипър имаш малко летище. Но мене ми трябва да повече лечета. Ти между тога апгрейднах при тебе, дето е долу в Сирия. Да. Е, все пак аз нямам без край много самолети. Самолетите ми са в Европа на мен. Това с моти депоена, може би малко. В Европа имам 2, 3, 4... Ще ми се правят апгрейдите, човек. Бе, към 8000 имам в Европа. Ими, аз нямам толкова много самолети, ама... Пот имам ще го депоена тук. Кот ми останал? Имам такива интервал пезанти. Файтър 2, аз правя трето ниво вече, няма смисъл да ги държа. Пък... Аз не знам тия самолет, защото постоянно ми ги спалнава. Не знам, мога ги реквизират там. Постоянно ми спална някакви плейсхолдърски самолети по 2, по 3 човека. Де я знам, в музей ли ги слават? The fuck? Да, факт. Едем само как ми е бил, да? Тук. Седмо ниво форт имаме задните линии. Инфраструктурата е от 5 нагоре. Мале, човек. Европа не дава шанс. Навече ли докарали дивизиите? Да, бе. И защо? Турбизираните клайма в ръцата пред механизираните, където е обратното. По-голям бректро. Да. Идеални се за пуш заедно с танкове. Значи по-добре механизиран, отколкото моторизирани в танковете, нали? Да. Ма са е, нали, по-скъпи. Защото аз почнах да ги билдвам, ама като стане. Бета с плейсвала с канация Тибет. Още е, че много съм назад с продъкшена на тези механики. И хард атаката им е доста по-голяма. 11 пак на моторизираните е 3. Хубаво е за танков темплейт. И ще ги вкарам пък.
Мале, тия ще събият на колко, на колко фронта? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 фронта. И ако ги пушнеш от Япония 7. Аз викам да не викаме много съюзници във войната, защото ще ми се нагъчкат по фронта. Mm-hmm. Няма как. Веднага ще влядат. Това съм яко механизиране да правя, защото ми трябват... Искам да, да заместя танковите с... от... Колко ти трябват? Да знам. Ами, по принцип над 2000. Обаче... Имам, ще ти прата, като почне войната. В смисъл в момента правя по 4, но в продъкшен ще ми се подобри чувствително в момента, в който почна да... Мали, имам 13 000 танка, човек. Тук леки танкове да искаш, разбираш? Аз няма да... О, побити ви екшен дарен, батлшипс, батлшип. Лейс ходършип. 349 000 пушки, човек. О. Кога успя да ги направя? Аз от старите имам много, ама... Вау! Какво? Бритиш, аз има 700 самолета ли, бе? Откъде, бе? А бритиш, аз има 3500 самолета. Не знам. Не знам. Просто еквипмент имаме в огромни количества. Mm-hmm. Само дето аз нямам самолети достатъчно. И, са... и еквипмента ми е повече танкове и пушки и уръдия. Между другото... Ти сигурен ли, че искаш по-предни фортове? Не. If all fails, човек, имаме fallback линия долу. Да, не вярвам, че върши от твоята страна. На, на точката. Пак ти казвам да върши, защото моите са 8 ниво фортове. Добре, ще слава 5 ниво. Те са ще станат на 10-то моето. И сега билдват 9-то, так не стана. Сега съм диспочвал за билда 10-то. И инфраструктурата ти е 7-то и нагоре. Мога да кажа, че имаш supply. Деца вика supply ще имаш в огромни количества. Mm-hmm. Се излигава още малко в Африка. О, ландоктината ми е на макс. Това ще бъде полезно. Човек, имам самолети чак в Швеция, толкова с няма място вече. И в Финландия имам самолети. Ими той е Евел деплойва самолети, нормално. Mm-hmm. В Румъния ще се деплойва, като взема... Той няма manpower, да. Виж сега, по принцип аз съм, що годе е равностоен с тия на самолети, ти ще, ти ще бъдеш бонуса. Аз съм с мустанги, само да кажа. Вау, чуй не е малко, даже е доста. И аз съм с Spitefall, които са 4-4-та. We stand together. Мхм. О, късна. Майши... Стане война заради Гърция. А, не, вече Гърция не я давам. Mm-hmm. Тук вече малко се уляха. Ето, даже ще изглеждаме добри. Да, много хубаво. Аз вече... Моите батъл планове са вече готови. Той аз съм ги бил отново. Да, и аз. Аз чакам само да почне войната, за да бъвам още повече дивизии и да нападна. Стане ли войната 5 фронта пушка, чу? Ще стане страшно мазан. Като стане войната. Да.
The German Reich беше само за графиката. Мене, ефишенсито на продъкшена, ако ми се увеличи на моторизираните, много бързо ще ги вкарам, но много ми е нисък. Поне съм дигнал економиката да ми е стримлайнд, като ги направя да не е таком, да не ги губя. Поне някакъв камеш, като ги стримлайнеш, ще почва да се правят сами. Мисля, по-дам. Да. Мисля, дигна най-движена и апгрейта на Mountain A. Малко трето ниво Mountain дивизии. Птица е като и бе най-силната част, бойна част, армията. Даже мисля, че много ги бавим тия, Давид. Ивел, чето къде са с транспортните глупости? Всичко е готово. Ми да ви кажа честото, аз съм готов. Как? Мя да е. Чакай, Justify-ват срещу Гърция ли те са? Да. Колко време ще Justify-ват? Някаква информация? Не виждам да Justify-ват срещу Гърция. Излезе такава... Не Justify-ват. Ако сме готови, можем да пушкаме. Само да знае, че аз моторизиран нямам. Сега идея съм назад. Няма нищо. Сега искам да погледна фортовете. Шепард се построих на 10-те ред. Да, в Румъния има едно мъжино. Викаш... 10-те. Няма шанс. Не. Еми, късто имаш и достатъчно добре бълната инфраструктура. Мисля, ми умрят Justification, между другото. Пак е. Да. Трябва пуснеш нов чак и Justify върху. Ага, също са обидвен. Добре, значи като стане и веднага пускаш вината. Тома се надъхах. Да, е топа. Чай да им спра това. Military Access на тия. Те Белгия, Канада, Саут Африка и Бритиш Малай имат military access, чу. Съветите. Че ми е 125 дена. Добре. Добре, аз мога да потренирам някои дивизии. Между другото в момента и на мен ми дава, че в Русия нямаме никакъв шанс. Имат 90 дивизии само. Те зависи какво съдържат тези дивизии, нали знаете? Да, Soviet Union justified to Greece. На 15 декември. Нещо много са се объркали. Да, нещо взеха да си вярват вече. Не смея да правя повече дивизии заради Manpower. Мисля, че 84 ще ми стигнат. Нещо се повярваха тя, знаеш? И то много. Чайна иска да влива фракцията да я каня, ли? Да. Ох, мале! Мале боже! Чакай. Само да почне. Колко е къпмет има Чайна? Почне ли го не знам. Как ги отдавя в еквипмент тез? Аз и без тюм. Не знам, ма имат 300 дивизии. Ама имат само 94 военни фабрики. Всъщност не са толкова малко. Те са стокпаунали вече, човек. Те не са бият от няколко години вече. Да. Просто не забравям другата чайна колко секунди изчезна. Кое означава, че всички British Rush може да се фокусира на границата с... По-скоро няма смисъл, защото Китай има 300 дивизии. Не, аз съм впред на граница с Афганистан и с Иран. Да бе, аз съм вече там. А ти си се вглобнал там, добре. Значи Русия ще съби на всеки един фронт ще съби, дето го има деца. По цялата си граница, човек. Да. Буквално няма на място къде да съби, сам където са васалите, там няма да събият. И ако ми обясняват, че нямаме шанс, аз мога да отидат се гръмнат. Чест. Не, то всъщност няма място, в което да не се бият. Това ти казвам по цялата граница. Не, да. В Северна и Ледовито Океан не се бият. А, да. Толкова някакво строя, че почнах анти-ер да правя.
Извинявай, и там са бият, имам флота в Баренцево море. Скандал. Между другото имаш 10 от 10 инфраструктура в Сирия. Пътчета да искаш. 6 им рол. Във Франция ми е 10 от 10, в Испания ми е почти билдващо се. Абе, има. Инфраструктура въпа ще е тежко. Епична, само ти ще ви кажа. Под прямоите територии. Аз се играя тук с купости. Нито ще ги използвам. Май така не стане. Кога... Изписва ли кога ще стане готов Justify? 20 декември обаче ще влеем по-рано, защото тия ще... 15 декември. Декленат. Да. Знаеш какво? Аз искам да отида до туалетна за бързо. Намали скоростта. Не би дадам пауза. Да, намали скоростта на едно. Мале човек, тук през ден правя по 700 файтера, не знам. Ами ти ако се фокусирал върху авиацията? 4 на ден правя, разбираш? Ами, хубавото е, че това забавяне в момента ми даде възможност да бил на доста моторизирани оръжия. Реално правя по 10 на ден. Даже по 11. И още съм на нисък Production Efficiency. Билдна Production Efficiency, както се буства в момента яко. От 0,2 вдига на това на ден. Ще направя бъдем. Доста. Ма навежда на мисълта, че искам още една линия танкове. Имам единствено нефта ми трябва. Пак Ерак ще ми го даде. Ерак ще ни го даде. Да. И тъй. Просто искам още една линия с танкове, защото не се знае колко танкове ще изгубя само да почнат файтовете. Под пушки имам страшно много. 400 000 пушки почти. Тай човек. Моторизиран имам 62 000 човек. Лъдия под 30 000. Аз нямам толкова сново. Маскарите имам в огромни количества. Едно единствено нещо нямам, че са самолети и моторизирани. Аз па точно това имам. Еми ние са допълваме. Да. От към граунд съм скандален. Ани моторизираните аз ги почнах да правя преди малко, запили съм толкова зле. Но едно, че малеко конвертиране меча. Да се знаеш. Ме ти ме жил, че трябва да го режиш това. Тук съм. Добре. Съветите взеха Босфора. Сега си мисля, че са много точен да не казвам какво. Добре, почнах 12 моторизирани да правя. Още 1000 тистони ми достигат. Абе, доста. Ще го фиксна за още един месец. Ще съм на плюс. По танко имам толкова много, че не съм фигурал, че ми стигнат хората за ден толкова танко и техника. Колко съм на спама. Испа да правиш? Дъма. По-добре да има отколко и да ми свършат хората, отколкото да няма и да има хора. Плюс и тези ресурси трябва да ги използвам за нещо, нали те? Скоро ще имам 10 дивизии от патани. Аз между другото предишния път, като ти като чакаме да пушкаме съветите, аз бях на спамил, бях екипирал армията с патаните.
Mm-hmm. Аз нямам manpower, иначе е готова техниката. Между другото, толкова много строя в момента. Не знам къде я вземам толкова много фабрика, а то да дете взех територия. Там толкова много фабрики. Mm-hmm. Човек, даже билдвам в инфраструктура, разбираш? Field Hospital ще се сложа на пехотната дивизия, защото нямам. Аз на всичко имам. Хоспитали. Няма кефят кавалерийските дивизии от пехота. Още 915-901 също са моторизирани, механизирани. Проблемът е, че ресърчът за трето ниво ще стане след малко. Но ще изчакам да съм на плюс тогава. В момента си проучвам Engineer компанията на 400. Не се бях на 39. На кое са били? На 39. Ще разсърчвам в момента 45-та човек. На 20 дена съм готовен да сърч. Аз съм ги за... и съставил. Са... да, е той моето са 39-та. Най-движена ми става и сега. Първи най-движена след 15 дена. Ооо. Сила ми е най-силното нещо. Слушай, аз съм вече на пияде човек, на гранатомет съм. На кое? Да. На гранатомети. Кое? Кое? За базуките ли? Да, последните базуки. Двете са ги ресърчна. И аз ги имам и двете. На мен са много пъти четири базуки, 54 хард атака имам за това. О. Нямам възможност, иначе бих апгрейдна още повечето слегките танкове. Той са на 4. Никъде имам на къде. Готови ли сте? Подвлизаме сега война след 20 дена. Да, да бе, да. Просто гледам да бил на къде за последно. Това. Те джастифайнаха на Гърция, ама не влизат. No balls, човек. Йоп. Абсолютно no balls. Как да стане? Най-движа не ми стана. Пускам. Като пуснеш и ще дай една база, да можеш да си разположа самолетите, да си влезе в конскрипшена и да си пусна дивизиите за тренировка. Те са сложни идеи, ама да видя пусна. Човек, самолета ми са кава баракуда. Баракуда. Naval Bomber. Баракуда. Между другото тръгнах към Jet Engine. Ааа, ясно е. Не че го правя. Поям F-16. F-16 само няма правиш. Филмарта. Ей, по-скоро мога да направиш, ама F-16 много е модел. Ако на някакъм... опа. Пауза. Ох. Да. И дай, и кажете как, на кой какво му трябва. Ами, ако ми платиш 1000-2000 механизирани, ще съм доволен. Добре. Чай по-развършат евентите, човек. Защото съм с 435, не мога само да имам някакъв резерв. Те просто ти пътят докато дойдат. Да, само да ги намера. Ама са първите механизирани, да знаеш. Няма никакво значение, човек. Ще временно ще ми свършат работа, докато стокпелна. Мисля, от всяка стокпелна върши работа. Пращам ти 2500, защото те иначе нямам конвоите да ги изпратя наведнъж. Мхм. Мерси. Ще идват на по-малко. Да бе. Те, Идам на Construction Repair. Самолети... Това ще бъде страшна сеч. Mm-hmm. Ти знаеш, че също мин в това нямат нищо. Къде? Ми навсякъде, където има войски. Имат 6 дивизии, човек.
До Киев мога да стигна като бързак малка град. А сега ще мина през Истанбул за едно време. Да, същата работа е в Турция отдолу. Там в съюзността ми ще спят. Искате ли да пушна към Киев? Да бе, да бе. Да, сега пушкаме яко. Само да си сложа самолетките. Аз преминали в... преминали от Румъния до Киев и стигнали до... какво се казваше? До... Мала Азия. Преминали в Мала Азия сега, бията всичко свърши. За тях. Ще бъде страшен стимул. Това е света срещу Съветския съюз. Да. И няколкото васали там, дейте имат. Че Чайна влезна в войната. Просто искам да знам какво ще се случи. Света, да. Босфора ще мога да прехвърля флотата си да бие по... това. Да подъждам на Ландбридж, мога да се прекусира. Ще мога почва да бие в Черно море. Въпреки, че моята пилисворска флота нищо няма. Да. Между другото, ще почна да събирам политика от паша. Малко самолети на танкера. Или на Босфора. Да, имам самолет. Аз съм си концентрирал самолетите точно над това. Аз сложа в Гърция, защото над Гърция нямаме. Аз имам 6 файтера там, в Гърция. То аз съм деплоен, дещо съм. И мога деплоен още 1500. И аз съм сложил 1000. Да, ще си резервни самолети, не е нужно всичко да си. Дабе. Христо само... то не е хубаво, защото те почна да ти спадат. Иранците може да те отрежат, както се съдим в момента. Яки е, те се отрежат, човек. Ме те с моите не са депоинали като хората, нали? Да, да, разпани си и линията. Ще имаш време за реакция. Те докато се организират. Така, обан на региона, не са да им бомбардирам, ако не се лъжа, там са им факторитета. Точно под Сталинград, въздушното пространство. Христо, просто издръж там, излез, дори аз ще дойде и ще ги пушнем колектива. Да минеш към Иран, пак аз ще блокирам това прас. Идвам с 40 дивизии. Мале, каква сеча настане, тук не е истина. Чек. Света срещу Русия, да видиш? Имат малко буферни зони, ама. Щом Китай е с нас? Бе, и без Китай ще ги бим. Няма шанс, човек. Да, ние без Китай ще имаме да ги бим, а с Китай е по-лесно. С колко самолети изобщо имам? Много малко. Имало, но само малко.